Таня Христова. В това видео ще покажа едно приложение на инструмента Data Table от Excel в задача за мултипликатор. И така да си мислим, че имаме един бизнес, в който първата година имаме 500 клиента и тези клиенти са доволни от нас и на следващата година се връщат отново, и така нататък. Разбира се, собственикът на такъв бизнес, който успява да задържи клиентите си, печели добре. Зададен е 1%, който показва каква част от клиентите се връщат в следващия период. 80% означава, че от всеки 10 клиента 8 се връщат и следващия период, за да се възползват от нашата услуга. И така, имам, да речем, 10 периода, мога да мисля за 10 години, за 10 месеца, за 10 3 месечия, няма значение. Първият период имам 500 клиента. Даже направо ще започна с равно и ще кликна върху тези 500. Клетката е именувана Number of Customers. Ето тук това са имената на клетките, това е броя на клиентите. В следващия период броя на клиентите ще бъде равен на клиентите от предишния период по Retention Rate. И така, това число ще го умножа по Retention Rate. Ако дръпна надолу, получавам редица от намаляващия брой клиенти. Нека да си мисля, че от всеки един клиент печеля по 20 единици за период. В този случай печалбата ми ще бъде равна на броя на клиентите за периода по тези 20 единици. Но тези печалби имат своята цена. Цената на тази печалба е цената, на която аз мога да придобия моя капитал, за да реализирам този бизнес. И цената на този капитал е процента, който банката ще ми даде, когато взема кредит. Така, тук в тази колона ще образувам дисконтов фактор в зависимост от номера на периода. И така, това е равно на единица делено на кръгла скоба 1 плюс лихвения процент на банката на степен номера на периода. Ето така, например, за 10-тия период 1 върху единица плюс лихвения процент на степен номера на периода получаваме дисконтовия фактор. И трябва да коригирам тази печалба с дисконтовия фактор, умножено по тази стойност. И когато дръпна надолу, ще получа моята печалба, дисконтирана към началото и зависеща от това колко клиенти имам всеки един период. Тук ще смятам печалбата с натрупването. Тук ще започна равно на сум тези две стойности за втория период, като за да мога да дърпам първата стойност най-отгоре, ще сложа абсолютен адрес F4 и сега, когато дръпна надолу, с натрупване ще получа моята печалба. Ако маркирам тези числа тук, отдолу виждам същото в статус бара, същото число 38644. Същото нещо мога да получа, като използвам sum продукт. Така, направихме тези пресмятания. Сега бихме искали да сметнем един коефициент, който да не зависи от печалбата и от броя на клиентите. Това ще направим така. Равно тази сума, делено на броя на клиентите
делено на печалбата. И получаваме една безразмерна величина. Тук това за този случай е равно на тази стойност. Този коефициент се нарича мултипликатор и той отразява стойността, с която умножавам моята печалба в началото във всеки един период, във връзка с това, че моите клиенти продължават да ме посещават и са постоянни клиенти. Тоест мултипликатора зависи от лихвения процент и от retention rate, от discount rate и от retention rate. Бих искал да сметна за различни стойности на discount rate и retention rate този мултипликатор. Ако тук сменям лихвения процент, получавам други стойности на мултипликатора. Ако сменям retention rate, получавам други стойности, или пък ето тук ще кажа сега 95 или 50, стойностите са различни. И мултипликатора, след като представлява функция от две променливи, които са независими, може да бъде сметнат за един диапазон от стойности, като използваме Data Table. И така, ще взема, ето например за този период, за 10-тия период, ще взема стойността, ще започна с равно и тази стойност е ето тази тук в H17 и тя зависи от лихвения процент. Тук е много голямо число, например 4% и от retention rate 80%. Ето е тази стойност. Тук ще разположа стойности на дисконтовия фактор. А тук отстрани ще разположа стойности за retention rate. Така. Нека, например, да искам да смятам всъщност не дисконтовия фактор, а направо лихвения процент. Discount rate. А тук ще започна да речем от 2%, 3% и така да речем до 8%, а тук ще разположа под клетката с формулата, ще разположа стойностите на retention rate. Например, 90%, 85%, да речем ето до тук. И за всичките тези стойности ще получа за всяка една комбинация резултат, ако използвам Data Table. И така в ъгъла, горният ляв ъгъл нанасям формулата, независимо от това, че се ползва друга клетка, по хоризонтала едната променлива, по вертикала под формулата другата променлива. Маркирам цялата област, отивам на Data и избирам Motive Analysis и Data Table. Row Input Cell. Коя клетка влиза в реда, тази, която е горе? Горе е лихвения процент. Коя клетка влиза в колоните? В колоните влиза retention rate. И получих тези стойности. Ето ги тук. Навсякъде те са заградени с едни фигурни скоби, което означава, че Excel е върнал за нас масив. И за всяка една комбинация имам тези стойности. И така, например, ако разглеждам тук, да речем, имам ето тази точка, в която имам 70% retention rate, т.е. от 10 клиента 7 се връщат и цената на заема, който ползваме, да речем 7%. И в същото време имам, да речем, друг retention rate 65% и цена
от 5%. И така, да речем, купувам бизнес, който има 65% retention rate. За този бизнес мултипликатор е 2,48 и аз мога да ползвам заем от 5%, при което ще плащам една приемлива вноска, която ще ми осигурява комфорт и няма да рискувам много. Но преценявам, че ако взема малко по-голям заем, който е с 7% цена, за по-дълъг период може би, и вложа остатък от моите пари, за да увелича retention rate, т.е. да увелича броя на клиентите, които се връщат, в този случай мултипликатора става вече 2,66. И също аз наистина имам едно допълнително увеличаване на печалбата. Разбира се, трябва да се направи сметка подробно на паричните потоци във всеки един период, за да може да се каже това твърдо. Но обикновено, когато вземам заем с по-голям процент и по-голяма сума за дълъг период, аз имам по-висока вътрешна норма на възвръщаемост, пак разбира се относително, отколкото ако вземам за кратък период. И в този случай допълнително имам това мултиплициране на печалбата, защото всъщност успявам да върна повече клиенти към моя бизнес.